Здравейте на всички! Какво става? Какво става фикуси? Аз съм Perfection BG и днес следващата игричка в моята поредица на Short Horror Game е именно The Corridor. Тази игричка мисля, че е руска. Да започваме. Руска, не знам как се го правим и то мисля, че няма сол. Няма кой знае. Какво? Тъй да се каже, няма нищо. Значи все пак не е на руски. This is for the reason. Мръсника. Няма ли опшани, бе? Та мишка много гадна, бе. Омага. Добре. Що килима е на тавана, бе? Или тавана, що е на килима? Омага. Добре, моли да... Аж так. Не мога кляка ми, бе. Дай под лигото, бе. Може ли, бе? Пийнито бутане. Мърсенчита. Ога! What the fuck? Is very strange. I don't remember всичко, коридор до хотел. Не помниш дългия коридор ли, бе? Сега ще го припомня. Лут. Звезда! Добре, ще тавана на пода, бе. Това по-нравя на мръсника. Това лампа. Не летим, бе! Омага. И та лампа ще е квадратна отгоре. Качваме се на бюрата. Бутаме телефони. Зън. Продължаваме напред. Какво? Секретири, бе. Иначе тук май се опитах да сложат ефекти на лампите като сянка. То останало като някаква изгоряла стена. Омага. Иначе е яка игричката. Супер мега гига яка фега мега. Бутаме пак пийнито. Омага. С тя хапчета тук. Не за друсами ли, бе? Бут. Ама тук пийнито ми мърда този път. Виж, обаче тази картина все едно има нещо зад нея. Имам чувство така мога да бръкна с пръста и да извада злато вътре. Бръм. Омага. Това не го чух. Той ще чул, ама не го видях. Какво падна? Стола ли бутнах ти, бе? Кой бутна стола, бе? Сте чини тук. Сте вили, за каква така? Стола, моля да го дигни. Това парзаля този стола. Да, не се. Чакай, отвори врата. Омага! Там стана черно. Какво е това? Окей. Омага! Падам! Помощ! Стина! Бре, айко ще изкача нещо вече ли изкача, защото така се напрегнах, че... What the fuck? Игра, помощ. Чакайте да се намеся, защото да си дигна малко столче тук. Право клекнах. Са насера. Добре. Все още нищо не е станало, аз така сна... Добре, бе чуете ли? Вие... Значи не... Ако се върна... Вижте сега. Значи тук се чува музиката. Сега ще спре. Добре. Има ли някой се дур там? Кукудзак, ето ви. Здравих съм. Какво това? Не. Няма да стане. Аз влизам под бюрото. Чакай, не тук. Край, аз тръгвам. Има ли някой се дур тук? Няма. Най-чакам. Това значи трябва да е било вино. Ма не точно. Пак стана средото. Екстра. Перфе се получи. Кой чук има стане? Вижте сега, чакай, само да ви покажа. Не мога да скача. Не скачаме ли по-високо? Вижте лампата каква е. Квадратна! Омага! Та лампа. Нищо. Тия стени. Това е тази картина, бе. Това са таната ли? Това дявол. Това не е
не е ли Исус Христос? Бре, тая игра не е ли... Окей, не. Извинявам се, че се изкрещях така. От тук изскочи това нещо. Не знам какво е. Аз се напрегнах. О, не! О, не! Не, аз не слизам долу. Не. Каква та пажна? Каква та пажна? Каква там разтека в то хотел? Ай, ще сети малко, бе, нали затова си тук кория и пикота. Параме врати. Добре, защо тавана е на килима и на стената? Ще звуци, бе. Ай, то ще става ли? Ай, става, брат ми. Ай, ще става, ако ставаш. Каква тази музика е? Какво е това, бе? What the fuck? Пълно няма да падне върху мен, така да припадна. Истина звънце. Какви са добре, вижте. Гъбедо. Добре, значи не мога да... Добре. Поставя пичага. Каква тая игра? Ай по-тихо, бе. Помощ. Добре. Какъв е този хотел? Какво е това, бе, човек? What the fuck? Вие знаете ли, че са някой ще протегне някаква ръка тук и я ще фърля мишки, което ли така всичко? Падаме ли? Падаме. Какво е това, бе? Олега! Не, какво е това? О, изтръпнах. Ще ставаш ли, бе? Ти още как ще станеш? Ще си половина изрод. Какъв той е? То! Затваря вратата, бе! Още ли там? О, не още там! Ойга! Не. О, не, аз изтръпнах, човек. Какви сте игри, бе? Какво става? Тук ще изкочи ли са, не? Somebody behind me. Трябва да се... Значи все пак няма никой зад мен все още. Добре. О май га, накъде? Отваряй! Пущ! Ай ставай! Ай се бим! Не. Хич не ми. Не, изобщо. Давай! Не! Отваряй вратата, не! Не, изобщо! Не! Къде би? О, не! Аз умрях. Не ли умрях? О, мага! Добре, често ли? И какво било сън? И сега започва играта, така ли? Май. What the fuck? Сега няма ли кажеш, аз ти помня, че има някакви сатанистки тук знаци, някакви свещи. Бачи ще бъдете игра. Омага. Конец. Това беше от мен за този епизод. Ако ви е харесал, включите, дайте палец нагоре или се абонирайте за моят канал. Това беше игричката Коридор. The Corridor. Ще се видим следващия път, хора. До следващата игра. Чао!